Аз не живея. Аз горя. Непримирими в гърдите ми се борят две души. Душата на ангел и демон. В гърди ми те пламъци дишат и плам ме суши. Тази строфа от стихотворението «Две души» най-точно синтезира пламенната натура и трагичната житейска съдба на поета и революционера Пейо Яворов. Както той сам споделя, житейският му път не е много сложен. Сложна е духовната му биография. Всичко, до което се докосва факелът на българската поезия Яворов, има странната, но величествена участ да бъде осъдена на гибел и в същото време на безсмъртие. Жизненият му път е едно непрекъснато горене, едно страдание. Животът на поета минава през различни житейски перипетии, идейни лутания и разочарования. Геният на българската лирика Пейо Тотев Крачолов, чиято противоречива и загадъчна личност изследователите назовават с различни имена: син на страстта, поет на нощта, певец на безнадежността, на отчаянието и страданието, е роден в град Чирпан, в семейството на Тотю и Гана Крачолови. Това става на 1 януари 1878 година, в самото начало на една забележителна за националната ни история година – годината на нашето освобождение. Според Яворов, именно народният си град, описан в автобиографичните му произведения като твърдо място, смело и героично, той дължи бунтарския си дух и пламенното си въображение, почита си към българския народ. Детството и младостта на бъдещия знаменит поет на България съвпада с промените, започнали след дългоочакваното избавление от петвековното иго. Засилващото се капиталистическо развитие на страната и социално-политическите борби слагат силен отпечатък върху идейното му формиране и творческия му път. Към това се прибавят неговата физическа слабост, честите боледувания, меланхоличният характер. Момчето расте затворено и мълчаливо, право впечатление с желанието си за осамотяване, с изострената свръхчувствителност. Пейо Крачолов завършва 5-ти клас в Пловдивската гимназия, след което подстъпва като ученик-телеграфист в Чирпан. От 1893 до 1901 година работи като телеграфопощенец, сменяйки различни селища – Чирпан, Стара Загора, Скобелево, Сливен, Стралджа, Анхиало, София. Това е напрегнат период на неговото съзряване и самообразование. Той чете много. По това време младият Пейо симпатизира на Българската работническа социал-демократическа партия, а след 1897 година влиза в контакт и с вътрешната Македоно-Одринска революционна организация. Запознал се с Гоце Делчев, той напуска чиновничеството и става верен негов сподвижник и биограф. Стремежа за освобождение на Македония е част от Яворовия живот, негова мечта. Той помага с цялата си душа на каузата, с това, с което може най-добре да пише поеми, статии. Става редактор на различни издания, свързани с Македоно-Одринското революционно движение. Силен душевен удар му нанася гибелта на войводата през 1903 година, когато той прекратява революционната си дейност. Пристигналият в София през 1900 година неизвестен телеграфопощенец Пейо Тотев Крачолов е въведен в творческите среди на столицата от своите покровители доктор Кръстю Кръстев и Пенчо Славейков, които забелязват таланта му на поет. Славейков се превръща в негов творчески кръстник. Именно той заменя фамилията Крачолов с псевдонима Яворов. Тук Пейо Крачолов се превръща в общественика,
театрала, литературния идол на много поколения – поета Яворов. Той става сътрудник и редактор на издаваното от тях литературно списание «Мисъл», около което се изгражда едноименния интелектуален кръг. В този период поетът работи като библиотекар, а по-късно и като драматург на Народния театър. Командирован на няколко пъти в чужбина за усъвършенстване по литература в Нанси, Женева, Виена, Париж, Яворов усилено чете модерна френска поезия. Пътуванията му извън страната го вдъхновяват, обогатяват изказа му, вливат нова енергия в творчеството му. Но където и да отиде, когато и да се завърне в София, духът на Яворов отново е на път. Той е с национално-освободителните борби в Македония. При избухването на Балканската война в 1912 година е доброволец в Македоно-Одринското опълчение и оглавява партизанска чета. Предвижва се по долината на река Места и излиза на Бяло море при Кавала. Награден е с кръст за храброст. Другият голям стремеж на Яворов е стремежът към любовта. Известен поет и революционен деец, Яворов се радва на женското внимание, но най-силни музи за него се оказват Дора, Мина и Лора. Дора Габе и Мина Тодорова го вдъхновява да създаде шедьоври на любовната лирика. Лора Каравелова го кара не да пише, а да живее най-голямата драма в живота си. И трите принадлежат към известни, богати и уважавани семейства. Дора е дъщеря на заможен чифликчия от Добруджа, Мина на богат еленски дочурбаджия, а Лора на министър-председател на следосвобожденска България. Никой от трите семейства не приема поета, но това не може да унищожи любовта му. През 1905 година той става близък приятел с Дора Габе. Двамата изживяват кратък флирт, който бързо достига неизмерими дълбочини, за което свидетелства кореспонденцията помежду им. В едно от писмата си до младата поетеса Яворов пише: Дора, колкото по-силно ви обиквам, толкова повече аз се чувствам длъжен да ви направя едно предупреждение. Вие трябва да се пазите от мене. Трябва да се пазите да не ме обикнете. Оставете да ви обичам само аз. По-късно на хоризонта се появява Боян Пенев и в сърцето на младата жена вече няма място за Яворов. На 25 март 1906 година Яворов вижда за първи път Мина Тодорова, сестра на приятеля му, белетриста и драматурга Петко Йорданов Тодоров, в неговия дом в София. Поетът е 28 годишен, а Мина едва на 16. В този момент Яворов вижда за първи път нейните големи и тъмни очи, дълбоки и кротко замислени, които ще го преследват в следващите години. Блага вест я нарекох аз в своя живот. Тя радваше очите ми и опяняваше душата ми. Записва след 4 години Яворов в дневника си. Прочувствени стихове, любовни писма, финни, крехки и благоуханните менуди, като самата Мина. С тези дарове поетът изразява силните си чувства към красивото момиче, чието семейство се възпротивява на тяхната връзка. Любовта на Яворов и Мина не подлежи на преразказ. Тя оживява в разменените помежду им писма. Силата на чувствата категорично звучат в признанието на Мина. Обичам те с всичката непокътната досега сила на своята душа. Обичам те, както никога няма да обичам. В парижкия си дневник Яворов изповядва чувството си към това ангел-дете, идеал на покварената му душа.
Аз никога не те пожелах като жена. Аз никога не те погледнах с окото на мъж. И все пак те любех. Аз дишах и гледах чрез тебе. Дори смъртта е безсилна пред чувствата на поета. Душата на Мина отлита покосена от туберкулоза на 25 юли 1910 година, но споменът за нея Яворов носи до края на живота си. Нейният образ оживява в творбите му, изпълва откровенията в дневника му. До края на дните си той носи медальон с кадрица от косите й и изпълнява дадения обет. Ти си моя и ще бъдеш моя, на този и на оня свят. Любовното чувство на Яворов оцелява като бледа теменуга сред тръни, в погледа на две хубави очи, в един стон на душата, за да се стигне до фаталната любов, за която заплаща с живота си. В същата година, в която Яворов се запознава с Мина, на 21 август 1906 година, той вижда за първи път и Лора Каравелова. Запознават се на един излет до Дъргалевския манастир. Двамата се срещат отново в Париж, скоро след погребението на Мина. Лора започва да се сближава с поета. Бързо навлиза в живота му. Лора Петкова Каравелова, дъщерята на Екатерина Каравелова и на видния български политик Петко Каравелов, е интересна, изтънчена, образована, склонна към романтични увлечения и безкрайно ревнива. Наследила емоционалния характер и честността на баща си, както и влечението към изкуството и литературата от майка си, тя впечатлява дълбоко всеки, който я познава отблизо. Завършва гимназия в София и продължава образованието си в католическия пансион Нотър-Дам де Сиен в Париж. Владее руски, немски и френски. Прави едни от най-добрите преводи на Югол, Мапасан, Флобер, Достоевски. Дръзка и свободна, тя скандализира с любовните си афери и участието в конкурси за красота. Буди завист с шеметните си тоалети и с честите си пътувания в чужбина. По думите на Яворов, цитирани от Дора Габи в мемуарите й, това е жена, която един поет трябва да разгадае. Лора решава, че Яворов ще бъде нейн и успява да го постигне на всяка цена. Именно тя поема инициативата за тяхната връзка и скоро двамата се превръщат в най-ярката двойка на софийското общество. Между тях пламва бурна любов, белязана с много съмнения и страсти. Докато Мина Яворов не вижда жената, а само идеализиран образ, то Лора е и плът, и призрак лек. Тук любовта му е съвсем различна, страстна, греховна, изпеляваща. Те се венчават на 19 септември 1912 година. Семейният им живот е само 436 дни. Най-щастливите от тях са, докато двамата са разделени. Той е в Македония, тя остава в София. Писмата помежду им са изпълнени с нежност и любов. Лора обзавежда с много вкус и старание квартирата им на улица Раковски 126. Голямото й желание е той да пише стихове и пиесите си, а тя да се грижи за него. Но Каравелова го ревнува от всичко, дори от работата му. Щастието по-често отстъпва място на съмнението. Домашните сцени и скандали стават техен редовен спътник. Трагичният край идва на 29 ноември 1913 година, когато, облечена в сватбената си рокля, Лора се застрелва. Яворов я последва, но успява само тежко да повреди зрението си. Лора умира, а Яворов оцелява, сляп и съкрушен, бродейки в тъмнината на настоящето и ужаса на миналото, оклеветен и съсипан от тенденциозно воденото следствие по самоубийството на Лора. В стената на смъртта си Лора постига своята цел
да обсеби изцяло поета. За нея смъртта сякаш е нов брак с Яворов във вечността. Поетът постоянно чувства нейното присъствие в почти пълния мрак на слепотата си. Живее с мистично съзерцание на нейния образ и копнее да се слее с нея в царството на сенките, което и прави с помощта на револвер и отрова година по-късно. Отровата слага край на изтощения мрачнок рицар, осмешен и неприспособим като идалгото Дон Кихот. Така приключва разносметката си с живота, но не и с литературата, големият български поет Пейо Яворов. Именно чувствата, които слагат край на Яворовия живот, са движещата сила на неговия поетичен и вечно търсещ гений. Пейо Яворов е най-лиричният и същевременно най-трагичен български поет. Той остава ярка диря в българската литература с многобройните прекрасни стихове, излизащи от сърцето и душата му. Творчеството и поезията на Яворов са пропити с трагизъм, породен от драматичния му изпълнен с разочарования живот. Той включва стихосбирките "Подир сенките на облаците", "Безсъници", "Прозрения", биографията Гоце Делчев, драмите "В полите на Витоша" и "Когато гръм удари". Безкрайни са темите, които занимават душата на твореца. Яворов пише за откровенията на страдалеца, за трагичното раздвоение, за самотата и освобождението от плътта, за изкуплението, за чистия и невинен образ на любовта. Той отразява както социалните неволи, така и личните тързания. Яворовите изследователи разграничават 3 етапа в творчеството му: социална, любовна и символистична поезия. С стихотворенията "Градушка", "Арменци", "На нивата" той се утвърждава като ярък граждански поет, възпяващ унизените и онеправданите. Яворов пише бунтовна литература, знакова за която е сбирката му "Хайдушки копнения", както и посветената на Петко Тодоров елегия "Заточеници". Освен поет на социалната чувствителност, Яворов е и изследовател на психологическите дълбини на човешката душа, на екзистенциалните въпроси за живота и смъртта. Символистичната поезия на Яворов, метафизична, пропита с дълбок скептицизъм и прозрение за вечните въпроси, що никой век не разреши, променя радикално българското литературно мислене и налага нов начин на писане. Образци на символистичната поезия са стихотворенията "Песен на песента ми", "Нирвана", "Теменуги", "Ледена стена", "Среща", "В часа на синята мъгла". Водещ мотив в поетическите търсения на поета, символист, е темата за душевното раздвоение, за загубените нравствени опори и духовната дезориентация. И за любовната лирика на Яворов е характерно раздвоението. Душата на поета е раздвоена между любовта и смъртта, срещата и разлъката, ада и мъката на любовта. Тя се мята между миражите и действителността. Любовните си стихове той посвещава на своите музи. Образът на любовта Яворов вижда в 2 хубави очи и в магията, която може да се роди единствено в душата на дете. Любимата е едновременно плът и призрак лек. Неговото творчество, любовта е единствената територия на емоционален катарзис, защото е дар, който въпреки всичко трябва да бъде изживян, за да бъде по-пълноценен и смислен животът. Цялото творчество на Яворов е най-съкровена изповед, разголваща скитащата душа на поета.
От ранни утринни зори почнах и ви учих как се люби, как се пее, как пълно се живее. До сетни вечерни зари сам се не научих. Много любих, много пях, как малко аз живях. Вечно търсеща, тревожната му мисъл не може да намери пристан. Всето и копнение в духът, всето и скиталчество из път, на който не съзирам края. И поглед вечно устремен напред, към утрешния ден, без там пристанище да зная. И винаги напред, и всякога надиря, аз вечно диря. Покоят, хармонията, усещането за удовлетвореност са непознати за вътрешния свят на Твореца. Един и същ на битието с урагана, аз шеметно се нося. Дух из океана, на тъмнина, нестресвана от сън за ден, без нявга мигом негде да застана, напред, самотно устремен. В душата на поета пламти стремежът към национална свобода. Мен ме тегли навсякъде, където има борба за право и справедливост. И аз ще понеса своята малка жертва пред всички олтари, в които гори огънят на българската самопожертвователност. Защото за него няма по-топла стряха от бащината и по-успокоително небе от родното. Чрез своя герой Христофор от драмата в полите на Витоша, Яворов споделя убеждението си, че народното материално подигане не е цел, стремеж към нещо, а стремеж към условия за нещо по-високо. И една материална култура не служи за нищо, щом не е условие за реализирането на духовни цели. Велика сила на духа. Ето какво мечтае за България. Ето в осъществяването на което вярвам аз. Аз ще се бронирам с любовта. Ще издигна факела на разума и ще тръгна по пътища и кръстопътища да светя. Нов път ще намеря аз и ще светя с нова светлина. Вътрешният свят на лирика, освен от патриотичното чувство, се озарява и от любовта към жената, неизбежно свързана с страданието. До днес аз не познавах страданието. Моите понятия за него бяха твърде смътни. Днес забелязвам, че той има вкуса на някакво сладострастие, като че сега душата ми е по-пълна и по-реална. Сякаш по-рано съм е пълнил само с дим. Разбира се, с дима на измислиците. Именно такова сладострастие носи и истинската, изпепеляваща любов, която изпълва живота на Яворов. Любовта, истинската любов, много често пристъпва в прага на гроба с радост, като прага на брачна стая. Може би онова слияние на душите, към което хората се рват, е мъчително. Може би то е възможно само там. Споделя автора в драмата в полите на Витоша. Вечно скитащата душа на поета е като огнена стихия, в която се опитва да оцелее една капчица любов и кратък спомен за нежност. Единствено изгарящата любов може да победи смъртта. И подир мене с пепел вятъра на всъде следите ми засипва, кой ги знае. А сам не живея, горя. И ще бъде следата ми пепел и стъмен безкрай. Не много години, а много живот в малко години прави човекът ценен. Споделя Яворов и неговият живот го доказва.
Със своето творчество Пейо Яворов повдига българския духовен живот на едно по-високо стъпало. Той умира на 36 години, а успява да издигне българската поезия до европейски висоти, да постави основите на модерния български театър, създавайки пиеси, играни и до днес. Поет, писател, драматург, журналист, редактор, революционер, общественик. Яворов изпълва краткия си живот с значими дела. Приносът му за развитието на българската литература и култура е признат от редица негови съвременници и изследователи. Приятелят на поета, писателят Михаил Кремен, заявява емоционално: "Ти живя като бунтуващ се, низвергнат бог и превърна годините в столетия. Носеше трънен венец, но в ръката си здраво държеше откраднатия горящ факел. Прав си. Само такъв живот, макар и кратък, е ценен." Една от музите на Яворов, Дора Габе, споделя: "След Яворов всички други ми се струваха нищожни", и му посвещава стихотворението "Женска кръв". Видният български писател Николай Райнов признава: "Яворов се издига на оная шеметна висота в нашата поезия, където други Божи избраник у нас до него не е посмилювал и да се добере." Според професор Асен Златаров, името на Яворова трябва да е скъпо за сърцето на всеки българин, защото той е мургав, приведен, затворен в себе си тракиец, даде ключ за разкриване по тайното, което стои в глъбините на нашата душа и което чертае нашата орис. Неговите песни, колкото и лични да са, носят общи елементи, защото Яворов бе голям поет, а истинските поети са прорицатели на племето си. Метафорично обобщение за страстната личност на чирпанския чародеец прави поетът Румен Леонидов. Яворов е вечен. Мязана черна чепка тракийско грозде, чиято кръв възбужда към живот, а не събужда за смърт. Яворов остава най-влюбеният предводител на влюбените българи. Поетът, който силно люби, но мрази само собственото си безсилие пред насилието над своя народец. Пейо успява чрез тъги и тързание да претопи омайващата си омраза и да я превърне в упойващо духовно докосване. Огънят на Яворовата поезия е завещан на бъдните поколения. Той никога не ще бъде угасен.